Здравейте, приятели на SKQN TV, тези, които харесват футбола и изобщо спорта, защото спорта е едно наистина прекрасно нещо. Аз съм Рос и започвам една нова проекция, която реших да направя след като Новаков се замина, а пък общо взето исках още миналото лято да я направя и вече имам тази възможност. На FIFA 2012, тъй като 2013 ми засича, поне ми засичаше преди, не искам да я пробвам наново. Сега ще отидем да направя само основните неща. Ще започна без смисъл, ще играя с този отбор, който аз искам, за да ми е интересно ме оттам и на вас. Ще играя на World Class, искам да знаете, че не съм играл от адски много време, но ще го направя на World Class, за да е по-интересно. Ще го оставя Дори. А нашият стадион се чудя кой да е с... Сякаш да не е чак толкова голям. Имам предвид Алемания Ахен. Е малък отбор. Не мога да кажа, че... Добре, ще оставя този, хайде. Само ще сменя името, може би. Ще го кръстя... Ахен Арина. И отиваме напред. Ще се кръстя, както се казвам. Това ще е тренерът. Като начинът, по който ще се провеждат епизодите, ще са по-различни от тези, които сте виждали до момента. Нещо като световното, което играх с България. По 4 минути на World Class целите матчове ще може да гледате, ще коментирам. И... Това ще видите с цялата кариера. От сега ще дам тук Рос. Ахен. Така. И не знам в момента какво точно да ви кажа, защото по отношение на трансфери и така нататък ще направя всичко и ще отидем директно към първия матч в този първи клип. Той ще е срещу отборът на Хетафе, като... У дома след това имам втори приятелски матч срещу... Какви са те, бе? Като гост на... Добре, както и да е, ще ги видим кои са. И последният ми е матч, всъщност това е от втората Бундеслига. И тук Мирен... Сейнт Мирън, а тези мисля, че са от Великобритания някъде, но не мога да кажа точно в коя държава. Ще се видим направо на матчът, първият матч с Хетафе до тогава. Здравейте с първият приятелски матч от сезона на Алемания Ахен. Отборът на Ахен се изправя срещу отборът на Хетафе, един много така кораб съперник от Испания за домакините. На вратата Уотерман, пред него ще ви помоля за правилното изговаряне на футболистите с тези, които знаете. Олиег Беси, Фейсмахел, Акенбах, Крац, Сибиум, Стиперман, Ябо, Хадуир и Ауер. За гостите на вратата моя, пред него са Мигел Торес, Лопо, Диас, Мане, Педро Леон, Лейсън, Лакен, Михел или Мишел, Диего Кастро, Хуан Родригес и Гюиза. Не знам каква народност е това момче, обаче името му е адски странно. Също така ще помоля и за контролите на FIFA-та, защото примерно дуспите не знам как да бия наляво надясно или пък да спасявам. Както и да е, надявам се да ми помогнете заедно с вас да направим един интересен сезон на FIFA-та. Въобще не съм се упражнявал, но все пак нека вече да влезем в кариерата. Започва матча с отбора на Хетафе. Естествено, Хетафе е фаворитът в този матч. Изобщо доста трудно е станало навиването на испанския отбор, за да играе с домакините.
Виждате, отборът на Ахен започва лека полека да прави атака в към наказателното поле на Хетафе. Сега да видим Стиперман за сада. Лично моята прогноза, въпреки че не искам да бъда лош пророк, е победа за отбора на Хетафе с 1 или 2 на 0, но естествено всичко може да се случи в този двубой. Ще видим на къде ще са нещата. Отборът на Ахен играе съвсем с леки промени от неговият титулярен състав от миналия сезон. Говоря за сезона, в който е бил отбора преди тази FIFA. Отборът е Хетафе, естествено, с своите звезди и Хуан Родригес, вратарят моя. Ще бъде изключително тежко на отборът на Ахен изобщо да направи нещо. Виждате, съвсем смотано темпо, така се каже, от отборът на Ахен. Щел. Хадуир. Не. Опита се да направи нещо Хадуир, но не успя. Той също се е капитана на отбора. Нека да видим сега Мигел Торес. Продължава да дриблира. Виждате, излъга няколко от играчите. А между другото съм забравил също така да... Така, Гюйза, ето го за този играч, за който ви говорих с странното име. Виждате, Олег Басини ще направи, да видим какво ще се случи. И в тази 23-та минута нещата можеше вече да са така, както всъщност се очаква да бъдат. Но има един проблем, че не мога да се смирам играчите и това не ми харесва, имам преди, забрал съм да наместя това копче. Пас към Диего Кастро и с това ще бъде Руф за гостите в тази... Нека да видим за какво става дума тук. Да, повтарят този Руф, не знам защо още го повтарят операторите, но... Така са се решили, добра намеса. Виждате, стадионът е пълен. И да видим какво ще се случи в тази 28-ма минута. Но... Каква суматоха в наказателното поле на Ахен? Да видим дали ще успеят да поемат някаква атака. Не, но доста бавно се развиват нещата. Всъщност самата тактика на Ахен е такава. Нямаше. Имаше авантаж, но съдята реши да спре играта. Виждате, жълт картон за Хуан Родригес. Много добре. Фейшт Хамел ще изпълнява този непряк. Щел. Удар на Щел. Какво беше това? Много слабичък. Няма, изобщо отборът, испанският отбор въобще не оставя никакви пространства пред отборът на домакините. Няма как изобщо да се получи добра атака. Много здрави са физически футболистите на испанският клуб. Нека да видим сега. Миджел, така каза коментатора, слушам го. Диего Кастро. Диего Кастро страховно към Гюиза. Да видим сега. Ето сега както не мога да се приключвам на играчите. За малко да стане тук фал. Но не в буквалния смисъл. Трябва да се оправят тези опции. Отново Гюиза. Виждате колко проблем е Гюиза в тези минути. Да видим сега. Хуан Родригес се опита веднага да парира всякакви възможности за... Вау, страхотен натиск от страна на Хетафе. Ха, доста странен пас беше това. Краята по времето вече идва, нещата отиват към 0 на 0. Не е чак толкова интересен двубой, но все пак това е разбираемо с оглед на това, че той е приятелски. А е така да се каже, разузнаваш. Виждате, отборът на Ахен е много изтеглен назад. И добра намеса на крат. 3 минути е продължението. Обзето се доиграва това първо полувреме. Само обаче да не стане хубаво, красиво доиграване. Мане няма да стигне на топката. И съдията дава
сигнал за това за края на първото по време. Алемания Ахен се разделят на почивката при резултат 0-0. Общо взето Хетафе се представиха по-добре през това първо по време. Определено тук Гюиза, или както е там, не успя да вкара най-чисто положение за Хетафе. Вижте на почивката Мюнхен 18-60 срещу Херенвен 1-1, Франкфурт срещу Утрехт 2-1 и Енерги Котбус срещу Удинезе 1-0. Страхотни резултати за немските отбори. Ще се видим в следващото по време. Така, здравейте, започва второто по време от приятелската среща между отборът на Алемания Ахен и Хетафе. През първото по време, както се сещате, отборът Хетафе беше по-добрият отбор и особено в самият край на полувремето започна да натиска сериозно отборът на Ахен. Това, което ми прави впечатление, е, че отборът на Ахен въобще не може да изнесе топката и изобщо да направи нещо интересно, но сега удар тук! Мисля, че това беше Сибум, той е точно така. Виждате, 85% на 92% са подаванията в двубоя. Общо взето... О, страхотна поредица от финтове от страна на Диего Кастро. Крац. Дали ще успее? Не. Виждате ли, Кастро много добър рейт, има много добър дрибъл. И това беше доста глупаво. Крац. Акенбах. О, сгреши Акенбах. Да видим сега. Топката обаче е насочена напред. Не. Доста надолу беше изпратена топката. Ауер въобще не успя. Въобще изобщо Ауер е изолиран от играта като цяло. Но малък проблем е това с смяната на играчите, че не мога да го правя. Цялата ми... Ето, отново. Не. Така. Хуан Родригес. Не успяха Хуан Родригес. Трябва да успокоят малко топката. Ако искат изобщо да направят нещо отборът на домакините, към този момент не мога да кажа, че нещо се отличават и двата отбора с лоша игра. Напротив, просто отборът на Ахен играе колкото може. И сега обаче нещата можеха бързо да ескалират към лошо за отборът на Ахен, обаче опасността продължава. Пас към Латърман. Акенбах разтегля към Стипърман. Да видим сега, Штел или Стехле. Виждате, няма как изобщо. Трябваше да се поведе малко по-силно топката. Все пак може... Сега, Сибум! Ооо, долу имаше някой да поде, защо ми подаде топката долу. Това беше много лошо решение. Да видим сега контратаката от страна на Хетафе. Не. Отборът на Ахен в момента пресира в тези минути. Ще видим дали ще успеят да издържат изобщо физически момчета на Росен Кръстев. 75-та минута. Мисля, че хиксът в този матч с отборът на Ахен би бил успех. И пасовете виждате. Лакен са 100%. Стипърман с 87%. Това са най-добрите хора, които раздаваха пасове през този двубой. Хадуир? Не. Отново виждат много бавене. Някак да се получат така нещата. Слаба игра от страна на Ахен. В защита поне отборът що годе го докарва. Тъж за Хетафе. Миджел излиза. Джонс влиза. И всъщност е време вече за смяна от страна на Ахен, за да се отговори. Общо взето сега ще видите изтощение. Изобщо много ще са изтощени играчите. Ето виждате Хадуир. Прави много работа, върши. Може би Фарди ще се сложи на неговото място. Двойна смяна, мисля, че ще е достатъчно. Голям тормоз за Акенбах, или както се казва, на него място ще влезе. Другия пич. Общо взето
не беше много интересен матч. Виждате Ауер, проява за него, представете си, вече край на матча, той едва сега, не се вика, така задържа топката повече. Грешен пас въобще, защо стана така, аз не знам. Ето сега обаче нещата могат точно в самия край да придобият много лошо за Ахен. Да видим дали ще успе. Браво на Латерман, страхотно спасяване, удари. Какво става тук в 91-та минута? Гюинси успява да отбележи за 1-0. Хитафе просто не мога да кажа, че през второто по време бяха по-добри отбор. Виждате, не толкова убедителна намеса от страна Уотърман и това доведе до наистина куриозен момент в този двой. Много жалко за Ахен, защото няма да му започнат с по-добър резултат, но в крайна сметка това е Хетафе, това не е някой от отборите, които могат да бъдат бити с лека ръка, и то още повече от отбор като Ахен. И така, край на този първи приятелски матч, отборът на Ахен загуби с 1-0 с много така драматичен гол в самият край на добоят на Гюйзя. Наистина Уотърман можеше да се намеси по-добре, но в крайна сметка това е приятелска среща и само могат да се извлекат позитиви от нея. Започват трансферите, започва изобщо самата работа в отборът на Алемания Ахен. Надявам се всичко да бъде наред с този сезон и в следващият приятелски матч отборът на Алемания Ахен се представи по-добре. Ще ви изчакам все пак да ми кажете за контролите на FIFA-та. Искам да сменям играчите с Q, само да кажа, защото така съм свикнал. И за вратарите, как да варят при дуспи и как да бият дуспите. Също така, за произнасянето поне на играчите в моя отбор, ще е хубаво да ми ги кажете. За да знам и да мога да, ето Google-а, да мога да коментирам по-добре. Наистина, наистина комичен гол. Ако искате, вижте, ето ги финалните резултати. Мюнхен 18-60, загуба се пак от Херен Венс 1-2. Франкфурт 3-2 срещу Утрехт и Енерги Котбус побеждава Одинезе с 2-1. Да отидем на статистиката. По 3 удара за двата отбора, един в очертанията за Ахен, 3 за Хетафе, 51-49 владение топката. Още взето равностоен матч. Виждате само, че ударите на Ахен са само 33%, докато на Хетафе бяха 100%. До следващия път.